На 12 декември 1901 година Карел Шкорпил, заедно с други интелектуалци, изкушени от историята, основава Варненското археологическо дружество. 120 години по-късно негов правоприемник е регионалния исторически музей във Варна. Каква е ролята на дружеството за опазване на ценните артефакти, открити край града ни, и как музеят днес продължава работата на крилатите хора, поставили началото на това дело? Повече по темата ще говорим сега с директора на музея доктор Игор Лазаренко и с археолога доктор Владимир Славчев. Здравейте на двама ви! Здравейте! Да започнем, може би, от началото. Говорихме си преди малко с вас, че името на братята Шкорпил се споменава и е свързано с почти всички ключови, знакови места, които се проучват и до днес. Кои са най-любопитните, най-интересните, най-важните от тях, по които работите и вие, и вашите колеги днес? Ако говорим за района на Варна, безспорно такива обекти са манастира в средновековния в местността Кекарач или Сълзица. Предполага се, че това е Борисовия манастир. Това всъщност е идея, която е лансирана от Карел Шкорпил на времето. И даже така се е твърдяло, че там е бил замонашен самия Борис. Впоследствие там е бил починал и там се намира неговия гроб. Разбира се, това най-вероятно не може да се докаже като 100% вярно, но е доста вероятно преди факта, че този манастир наистина е правен като държавна поръчка. Неговата направление показва един изключително квалитетен за времето си паметник, изпълнен в византийски стил, и показва, че този, който го е поръчал и този, който го е реализирал, са били хора, които са имали наистина сериозно отношение към въвеждането на християнството в средновековна България. Разбира се, други обекти, които са така известни в ново време, но по-малко поручвани, но все пак видяни от брат Шкорпил, такива са манастира в местността Джанавара край Варна, която последните, може 15 години се поручват от екип на Варненския музей. Такъв е Къстрици в средновековната крепост, която се намира в парка на резиденция в Симонград. Там са правени първи разкопки от Карел Шкорпил. В района, разбира се, има и много други обекти, тъй като самата дейност на двамата братя е била изключително продуктивна. Смисъл, те са правили много обходи, ежегодно са извършвали издирване на археологически паметници. Пък и те самите паметници са били много по-добре запазени в това време, отколкото в момента. На практика много от нещата, които ние знаем за тези обекти, ги дължим именно на това, че те са ги описвали сравнително точно. Все пак те с доста добра подготовка, не говоря само за в областта на историята, а всъщност и като инженерна подготовка, и техните скици, които са направени, до момента се оказват, може би, по-точно, отколкото в съвремието, тъй като много от нещата, както ви казах, вече са изчезнали. Разбира се, има и други неща, които могат да бъдат казани като дейности на археологическото дружество, но основната дейност, която са имали, е издирване и съхраняване на паметници, свързани с миналото на българските земи. Всъщност, доктор Славчев, те имат отношение и към културата Варна, макар и не към самия некропол. Участват в проучването на селище до село Страшимирово, ако не ме лъже паметта, при прокопаването на канала между Варненското и Белославското езеро. Да, не само това, но те са първите, които съобщават изобщо за идеята, че в България има наколни селища, такива каквито описал Херодот. И даже първите съобщения за такива селища са не при прокопаването на канала между двете езера, а още при прокопаването на стария канал, където участващи в прокопаването им съобщават, че са намерили старини. Но когато започва голямата офанзива да бъдат свързани двете езера, тогава действително това се случва. И дотолкова са точни и прецизни наблюденията на Карел Шкорпил, че по-късно, когато този канал е удълбочен и разширен с сегашния плавателен канал, двама наши вече покойни колеги Иван Иванов и Арам Аргос засичат същото това селище, което Карел Шкорпил е описал в своите писания, и прецизират неговите размери и неговата датировка, но реално работата е свършена далеч преди тях. От една страна е тяхната работа на терен, за която говорихме досега. От друга страна говорим за учредяването на този тип дружества, защото по това време в началото на 20 век и в края на 19-ти, началото на 20 век, у нас са се създавали много такива дружества в различни градове. Варна може би е втори или трети град, в който се случва нещо подобно. Много от тях май са дело на един от двамата братя Шкорпил. Какво според вас е
подтиквало хората да се обединяват около нуждата да се запазват тези старини и способни ли сме на нещо подобно и днес? На практика интересът към старините никога не е бил, не е изчезвал. Дори да говорим за периода, така нареченото турско робство, пак и по това време е имало интерес към старините, към тяхното издирване, разбира се, не често, не толкова тяхното опазване. Османска държава имала политика за освобождаване на свободен износ на паметници на култура от собствените си територии. Но населението някъде след втората половина на 19 век започва, когато все пак придобива малко по-така европейски тип мислене, има хора завършили в Западна Европа, хора, които са от различни етнически групи, и същевременно и гръцкото духовенство покрай брежето започва да събира съвсем целенасочено паметниците, които са свързани с определени древни цивилизации. Това е част от ренесансовата идея за създаване на музеи с паметници, които показват представите за древността, смисъл идеята за красотата, идеята за човешкото тяло. Това са основно скулптури, но в последствие започва събиране на всичко, което би могло по някакъв начин да представлява интерес за хората. Разбира се, тогава науката някак се отстъпва на колекционерството. Вече много по-късно можем да говорим за научни издирвания. Тогава просто са търсили атрактивни предмети, които да бъдат показвани и колекционирани. И всъщност, нали, ние в момента говорим за създаването на Варненското археологическо дружество през 1901 година, но на практика през 1887 година се прави една дружинка, нали, така по-малко дружество, от учителите в мъжката гимназия по това време, където и Шкорпел преподава, Карл Шкорпел и Ананя Явашов, за издирване на старини. И всъщност първият музей, който се създава във Варна, той е създаден именно от старините, които тогава са били намерени. Той е бил като музей към библиотеката. Това е практика, която битва по това време в Европа. Даже до сега се е запазило музеите да бъдат към определени културни институции, свързани с съхраняване на писмени документи и университетите. Така че не е очудващо, че именно към библиотеката, Народната библиотека във Варна, е създаден първия музей. Той, за съжаление, просъществува само 4 години. Даже може би 4 години няма. Тъй като с едно решение на Министерството на просвещението, всичко, което е съхранявано в този музей, както и в другите музеи в България, се предава в София за създаването на Народния музей тогава. Всъщност това е един от големите приноси, които имат. Всъщност приносът е по-скоро постфактум, след това случване, тъй като Шкорпел се връща, той е учител извън Варна по това време, връща се и поема инициативата все пак във Варна да има музей. И до голяма степен това, което се е случило с първата музейна сбирка, така рефлектира върху отношенията между археологическите дружества в страната и археологическото дружество в София, което тогава някакси е било приемано за водещо, но на практика Варненското дружество е най-дейното от всички останали дружества в страната, тъй като все пак, нали, той е ръководен от Шкорпел, а пък той е безспорен авторитет, имам предвид Карл Шкорпел. И всъщност, даже при приемането на закон за старините, който става през 1911 година, Варненското дружество, заедно с всички останали дружества, изключая на Софийското, се противопоставя на част от неговите членове и параграфи, които предполагат всичко, което се намери на територията на България, първо да бъде предоставено за Народния музей и след това, евентуално, ако той не прояви интерес, да бъде предлагано на археологическите дружества за техните музейни сбирки. За съжаление, това нещо все пак минава като закон и то си е в сила чак до 1944 година. И на практика много от най-така хубавите експонати, които в момента се съхраняват в археологическия институт, в музея на археологическия институт, са събирани именно благодарение на този закон в цялата страна. Но пък по-късни находки вече можем да ги видим експонирани в регионалния исторически музей във Варна, който от 80-те години, мисля, вече взема и се помещава и в сградата на Девическата гимназия, където предполагам, да, че днес го свързват повечето ни зрители именно с тази сграда. Как отбелязвате тази 120-та годишнина на дружеството? Ами, за съжаление, тази година сме пак в ковидната ситуация, което не е добре. И всички мероприятия, които бяхме предвидили с по-голямо човешко присъствие, от типа на конференции и други подобни, няма как да се случат. Ограничения, които в момента са наложени, нали, ограничават възможността да се проведат всичко, което бяхме замислили, но направихме една изложба, която е посветена на археологическото дружество.
смисъл изложбата, която е посветена на самото археологическо дружество, е направена преди време и в момента я оставихме именно по тази причина. Но направихме една изложба с предмети от различни музеи в страната, които, макар че не отразяват дружеството като дейност, показват все пак, че ние поддържаме тези контакти, които на времето са поддържали братята Шкорпио с останалите археологически среди в страната. Със сигурност е голяма отговорност да продължавате делото на такива светли хора. Тази отговорност не е само към вас като директор, но и към всички историци, археолози, учени, които работят в музея. Доктор Слащев, може би вие да ни кажете как я приемате това предизвикателство да вземете част от обувките на тези хора? Ами, всъщност, нашия музей действително има дълги традиции, които са основани още от братята Шкорпио. И мога да кажа, че нашия музей продължава да се справя с тези отговорности. Едно от нещата, които те са направили, също се издигат високо реномето на музея, е издаването на известията на Варенското археологическо дружество, които по-късно прерастват в известия на Народния музей Варна. И ние все още продължаваме да поддържаме тази традиция и да издаваме тези научни акти, защото това е лицето на българската варненската археология пред света. Всичко това, което става в нашия музей, влиза в научен оборот и достига до всички краища на света, мога да кажа, тъй като ние имаме една голяма мрежа за книгообмен с тези известия. Що се касае до темите, които те започват да развиват, всяка една от тях продължава своето развитие. Както предполагам, вече разбрахте, част от големите обекти, които започват да проучват братя Шкорпио, все още се проучват от Варненския музей. Още един такъв паметник е Марцианопол, днешната Девня. Там също продължава проучването от наши колеги. Така че това, което хората са ни завещали, продължаваме да го развиваме. Още повече, че братя Шкорпио, основавайки археологическото дружество, което след това развива Варненския музей, дава началото чрез този музей на една редица други музеи във Варна. Например, етнографския музей също е основан благодарение на тяхната сбирка. Нашия природонаучен музей също дължи огромна част от своите фондове на събирателската дейност, предимно на Хермин, но разбира се и на Карел Шкорпио. Много ви благодаря за този разговор. Беше много информативен. Сигурна съм, че когато времето се подобри епидемиологично, ще може да отбележите и по подобаващ начин.